След 11 дни в Гърция, ЦСКА приключва първата част от подготовката за зима 2011. Това е последната тренировка на армейците, преди те да се приберат в България. Там подготовката на ЦСКА ще продължи с две контролни срещи. В петък срещу Спортист Своге и идният понеделник срещу Чавдар Етрополе. След това отбора заминава за Турция, където ще участва в международен турнир. На 26 февруари е първият чемпионатен матч на ЦСКА за пролетния полусезон в българската А група срещу Левски. Тук в Гърция ЦСКА изигра една контролна среща. Победи Вихрен Сандански с 3-0. През целия лагер в Гърция футболистите на Милен Радоканов водиха подготовка, насочена най-вече към физическата издръжливост на футболистите. На проби в ЦСКА продължават да бъдат Петър Стоянов и Владимир Каптиев. Може би до края на седмицата ще стане ясно дали тези футболисти ще подпишат договори с червените. ЦСКА си тръгва от Гърция с няколко контузини футболисти. В това число влиза ирландският национал Килиан Шеридан, който е с възпален ахилес. От операция продължава да се възстановява холандецът Грегори Нелсън, който в най-скоро време ще бъде в кондиции и ще може да се включи в подготовката на ЦСКА. Капитана Тодор Янчев също ще бъде готов за мачовете в Турция. Същото се отнася и за вратаря Благой Макинджиев, който пропусна първата приятелска среща на ЦСКА на гръцка земя.